На 7 август църквата почита свети преподобно мъченик Дометий, свети Наркис Патриарх иерусалимски. Той се родил в Персия като езичник във времето на Константин Велики. Като малък се запознал с Христовата вяра и се кръстил. Напуснал всичко светско и станал монах в манастир до град Незибия. По-късно станал отшелник и заживял в пещера. Чрез пост и молитва той достигнал такава светост, че изцерявал от всякакви болести. В тези предели дошъл Юлиан отстъпник, чул за Домети и пратил да го зазидат в пещерата жив заедно с неговите ученици. Имен ден днес празнуват Валери и Валерия. Произходът на тези имена идва от латински и означава силно или бъдете здрави. Честит празник от екипа на телевизия Шумен.